Здравейте, с поредния ден Public Speaking. Днеска ми направи впечатление това, че много хора, включително и аз на моменти, искаме резултати веднага. Да, някой път искаме да се видим по-слаби, да правим нещо много по-лесно, много по-бързо, да сме един вид подготвени. До сега живота ни защо ни го е смисъл, трябва да сме го изградили един вид до сега. Но нещата не стоят точно така. Едно нещо, докато не го повторим хиляди пъти, някак да не стане лесно и да бъдем добри в него. Всяко едно ново начало е трудно. Изисква си време, трябва да минат някакви определени часове, за ние да станем по-добри. И до тогава това си е процес, който той е необратим. Няма как да стане. До момента, в който не се случат нещата и момента става все едно си го правил всеки ден редовно и нямаш проблеми с това. Но това е процес, който трябва да мине. Така че не се концентрирайте в резултата, а се концентрирайте в малките крачки. За всяко нещо говоря. Чао! Хубава вечер от мен.